Здравей, Лора! Честит празник на всички, най-вече на хората тук и тези лъчезарни дами Ива и Бояна, които днес ще посрещнат десетки деца, за да им разкажат какво. Добро утро, честит празник, Ива! Кое е най-интересното, с което ще посрещнете децата първите вече? Ви виждаме, че са тук. Добро утро, честит празник на всички българи. Ние сме избрали да им покажем първо рибния буквар, тъй като нямат възможност да го видят. Много бъркат децата рибния буквар с история славяно-българска и затова им разказваме малко повече за него и за доктор Петър Беларон, за неговите дела. Също сме подготвили и други интересни книги, за които нашата колежка Боби, кажете ми какво, докато колегата показва, нека да му дадем пространство да може да покаже. Тези книги разбирам, че отдавна вече ги няма по книжарниците. Кое е важното? Какво научават децата, които дойдат тук при вас? Тези книги няма по книжарниците, но са много ценни за децата, защото те са стари издания, посветени само единствено на народните будители. Красиви, илюстровани, с много точна и ясна информация. На достъпен език. На достъпен език. Това е много важно. И понеже тук, докато чакахме нашето включване, видях, че децата бяха изключително впечатлени. Какво е това? До мен какво им показвате? Показваме им най-малката книжка в детския отдел. Тя всъщност е едно френско издание на френски език с много мъничък шрифт и децата наистина се удивляват, не са виждали толкова мъничка книжка. Това, което е любопитно за тях е, може би, най-голямата книга. Колко килограма е тя? Опитват ли се да я вдигнат? Опитват се да я вдигнат, да. Най-голямата ни книжка тежи 8 кг. Тя е много стара. Тя е на 100 години. И всъщност е един терминологичен речник на английски език, какъвто никъде не може да се намери, освен при нас. Така, освен забавно в библиотеката, обаче трябва да е и много поучително. Здравей, как се казваш? Никол, днес си тук, за да научиш повече за народните будители. Кое е това, което на тебе би ти било най-интересно и искаш да ти разкажа? За кого? Георги Раковски. Ти знаеш ли за Раковски нещо или те първа ще се запознаеш с това какво е правил той, защо го наричаме будител? Те първа. Добре, благодаря. Здравей, твоето име как е? Димана. Така, Димана, ти кой е твой будител? Най-любимия от будителите? За кого искаш да научиш нещо ново и различно? Моят най-любим будител е Иван Вазов. И какво искаш да научиш за вас? Какво е правил, какво е писал. Къде е живял? Да. Благодаря. Днес тук и с мултимедията, която виждате зад мен, ще продължат разказите за народните будители. След малко се очаква да започнат да пристигат много деца на групи по около 50, нали така ми казахте. Така че в библиотеката ще бъде не само интересно, но и много поучително. Всичко, което децата искат да научат за народните будители, могат да го направят тук.